Добро утро с първите за деня новини по света у нас. 1733 са новите случаи на коронавирус у нас за последните 24 часа. Направени са 12066 теста. Това означава, че положителни са 14% от изследваните. Увеличава се броят на хората, които се лекуват в болница. 4202, от които 369 са в интензивни отделения. Излекувани са за 24 часа 505 души. Починали са 48. Рекорден брой вакцинирани за последното денонощие е 20236 души. Така, броят на поставените до този става 168462, а малко над 32 000 са получили по две инжекции. Лидерите на държавите от Европейския съюз ще заседават днес и утре виртуално. Темите днес са свързани с процеса на вакцинация в държавите членки, справянето с новите варианти на вируса и ограничителните мерки в борбата с пандемията. Очаква се лидерите да дискутират и въвеждането на единен имунизационен сертификат в Евросъюза. Евродепутатите настояват сертификатът да обхваща само ваксините, одобрени от Европейската агенция по лекарствата. Същевременно днес две комисии в Европейския парламент организират публично изслушване на изпълнителните директори на големите фармацевтични компании, производители на ваксини, сред които AstraZeneca, Pfizer, Moderna и Johnson & Johnson. Обнадеждаващи новини за ваксините по света. Проучване посочва, че препаратът на Pfizer е все по-вероятно да бъде достатъчно ефективен, дори само при прилагането на една доза. Данните са на агенция Associated Press и се основават на масовата вакцинация в Израел, където повече от половината от населението беше имунизирано. Взети са предвид резултати от над 500 000 вакцинирани общо по света, а изводът – ваксината на Pfizer е предотвратила развитието на тежко заболяване при 92% от случаите на имунизирани с две дози и при 62% при получилите една инжекция. Препаратът дава еднакво добра защита както на млади хора, така и на тези над 70 години. Междувременно в Съединените американски щати дадоха зелена светлина на употребата на ваксината на Джонсон и белгийската компания Янсен. Тя се прилага само в една доза и може да се окаже добро решение на зараждащата се криза с дефицит на ваксини по света. В Австралия беше прият спорен закон, задължаващ технологичните гиганти да плащат на медиите за публикуването на новинарско съдържание. Очаква се двете водещи компании в дигиталния сектор, Google и Facebook, да инвестират десетки милиони долари в споразумение за ползване на местно съдържание. Според австралийските власти, решението ще гарантира, че новинарските компании получават справедливо възнаграждение за труда си, който до този момент се разпространяваше безплатно. Смята се, че този ход в Австралия ще доведе до регулация на социалните мрежи по целия свят. И накрая за някои ограничения по пътищата на страната. От 13 до 15 часа днес се спира движението в двете посоки по пътя Калотина-Драгоман в участъка от 9 до 10 км. Трафикът се ограничава за извършване на взривни работи във връзка с модернизацията на трасето, част от бъдещата автомагистрала Европа. По време на взривните работи шофьорите ще изчакват на място. До 17 часа днес ще се извършва проучване на пътя Симитли-Кресна. Карайте внимателно и със съобразена скорост. Заради ремонт на мантинели днес от 9 до 16 часа движението по автомагистрала Тракия между 40 и 36 км в посока София и при 39 в посока Бургас е в активната лента, ограничена е изпреварващата. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега и прогнозата за времето с Ева Кикерезова. Добро утро, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. Денят на много места в низините, котловините и околоводните басейни започва с мъгли, а в Източна България и с облаци. Но след обяд и там облачността ще намалее. В останалата част от страната ще е предимно слънчево. Максималните температури и днес ще бъдат много по-високи от обичайните за февруари, между 11 и 17 градуса, в комбинация с слаб северен вятър. Слънчево време ще преобладава и в планините, но ще бъде ветровито с умерен по високите части временно силен североизточен вятър. Максималните температури ще са по-високи от типичните за сезона. 5 градуса на Алеко, около 8-9 градуса в Боровец и Пампорово и до 13 градуса в Банско. Опасността от лавини извън обработените ски писти в курортите остава много висока.
Валежи от дъжд ще има и днес на британските острови, ще вали и във Франция и в Португалия. Слънчево и по-топло от типичното за сезона ще се задържи времето в останалата част от Западна и Централна Европа, а също така и на Балканите. У нас в петък ще бъде предимно слънчево, на места с мъгли. И в събота ще преобладава слънчево време, но в края на деня от северо-исток ще започне да прониква по-студен въздух. Облачността ще се увеличи и в неделя ще бъде по-често облачно, а температурите съществено ще се понижат. Ще има и превалявания, все още от дъжд, но в понеделник се очаква и сняг. Такава е прогнозата за времето. Приятен ден от мен, а сега отново към Христина.